Енът не живикай. Със социален живот ви ще разберете повече за развитието и промените на китайското общество. Тук ще чуете най-новата информация на нашето радио и най-интересните теми, свързани с ежедневието на китайците. Тук ще се срещнете с най-гостоприемните колеги, които ще ви дадат полезни съвети, насоки от китайската кухня и ще ви разкажат за красотите на Китай. Българската редакция на Радио Китай за чужбина е вашия дом в Китай. Следете нашите предавания и споделяйте вашите мнения по всички теми, които ви интересуват. Добре дошли в рубриката Пощенска кутия. Да лекуваш болестта след като се появи е все едно да купаеш кладенец, когато вече си жаден, или да ковеш оръжие, когато битката е в разгара си. Ако искате да научите повече за традиционната китайска медицина, за това как да се пазите от болестите, да се радвате на добро здраве и да водите щастлив живот дълги години, слушайте рубриката Здраве от изтока в неделя. Водещата Розия всяка седмица подготвя за вас интересна информация и полезни съвети и очаква вашите въпроси и предложения. Големите събития в китайската и световната економика, търговско-економическите връзки между Китай и страните по света, както и коментари, обзори и прогнози по економически и финансови въпроси. Тук намирате и възможности за бизнес връзките, които ще са полезни за вашата кариера. Ние водещите Хъбинян и Павел се опитваме да намерим отговори на въпросите, от които вие се интересувате. За да научите всичко това, следете рубрика Економика всеки петък. Аз съм Лил Сумин, водещ на предаванията Музикална разходка и китайска музика. В тях ви представим най-популярните китайски съвременни песни и хубава традиционна музика. Знаете ли коя е най-известната звезда? Знаете ли как звучат древните инструменти? През уикенда само тук в Радио Китай. Аз ви очаквам, за да се потопим в морето от музика. Интересувате се от китайско кино, телевизия, музика, съвременно изкуство? Фенове сте на китайските звезди и искате да научите любопитни новини около техния живот? То тогава поглед към сцената с мен, водещата Диана Иванова, е предаването за вас. В него ще разберете всичко за това какво се случва в съвременния развлекателен бизнес в Китай. Не пропускайте поглед към сцената всяка събота по Радио Китай. Научете китайски чрез родния си език. Китайски език за всеки ден. Научете китайски чрез родния си език.